Привет, хора, с Николай 4. То днес ще играме на Brawl Stars. Стана малък проблем. Да. Ливам. Нищо. Дълга история. Седна. Искам да ви кажа, че съм с нещо на Архилес. Не, бе. Да, нещо на Архилеса. И надали ще стане тази работата с футбол, но съм тъжен. Така, сега ще играем на соло, ще се опитаме. Няма да го направим, но ще се опитаме да вдигнем да вдигнем бу на 14-ти ранг. Бу е според мен е просто неверо. Ауч. Ауч, бе, разбрах, би ме. Абе, я няма ме биеш. Това ще ми вземе много купи. Ще купи, ти нормален ли си? Майко, мале. Да, ето го новия план. Няма да се опитаме да вдигнеме бу на 14-ти ранг, а се опитаме да го вдигнеме на 13-ти и половина. Това пак е... Опа! Кой си ти, бе? Добре, бе, ти си ми ясен, бе. Спокойно, бе. Добре, момчета. Искам да ви кажа нещо. То хейтете. Днеска искам всички да хейтиме. Всички искам да хейтиме. Окей, това е по-силно от мене, това ми трябва. Не бе! Ма ти... Окей ли си? О, всички са... Всички сме си. Майко мила, това ако не е най-красивата гледка. Четирима бу между един колт и всички се въртат. А то това сме ние всичките. Значи очаквам скоро някой да почне да убива някой. Надявам се ето то тук, дето е на 10 010 живот. Някой да го бие. Само че сега съм посредата и много съм, как да го кажа, лесен сигурно за убиване. Дали това е много смешно? Нали никой не е започва да се убива? О, то тук страх ме от него. Много ме е страх от теб, брат. Тук има още някой. Всички сме на мушка. Не, Окей.
Bet man nieko sigurno nesam. Točno. Ne. Но си не точно, бай, пишу. Ба, стрелянята. No one believing. Да се пажем от нея, тя има супер. Който нас ни плаши. А този тука... Так му ще да кажа, ще бъде лесен за убиване. Ай, спокой бе, братко мой. Изхъби си го, да. Остана бе, брат. На къде са? Към него или към мен? Айде. На къде бе, брат? Опси. Нати. Колко хора останахме? Трима. Ясно. Не. Stop it. Получавам. Аха, остани на мъничко да те убият. Много си умен. Имаме... Максим! Здрасти! О, той колко демич прави. Не. Задър, ела ми бе. Спокой бе, хора, не съм от. Тари бе ли дам там, тари бе ли дам. Мала! О, колко красиво. О, майто го Максим. Е, Максим. Как си бе, Максим? Е, Максим. Е, няма да бъде така. Тъй лесно няма да е. Опа, ние сме петима сме. О, математика. Математика съм напреднали. Точно там съм. Искам съм. О, да. Мати бе. От четирима сме, другия някъде извън зоната. Ето го. Остави ми го на мъничко. Остави ми на мъничко. О, това беше много добро. Това беше много добре, хора. Още една последна. Добре. Даже няма и последна игра. Пишете долу в коментарите по-къси и няколко на ден. И по-дълги. И по-малко на ден. Например по 2, 3, 1. Пишете долу в коментарите, бе. И още защото дори въобще искате такива игри или не.
защото знам, че много хора мразят Brawl Stars. От 500 хиляди, да, на The Clashers абонатите, мисля, че няколко процента, които са много, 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 много повече от 10, така че нещо чудно, почти всички от вас да не харесват да играят Brawl Stars. Така че пишете в коментарите всъщност какво искате да гледате и чао и до нови срещи.